Турция, страната на ловките, търговията. Моето впечатление. И така, върнах се от почивката ми от Турция. Починах се доста добре, така че вече с нови сили се завръщам в YouTube. За трета година отивам в Турция, а именно в Дидим, както се казва в пустинята в Турция. Случиха ми се бая неща по време на тези 3 години, така че видеото ще бъде интересно. Приятно гледане! И така, първо нека да започнем с как пристигнах и 3 пъти в Турция. Пътувах и 3 пъти с рейс до там. Пътя взема горе-долу 13-14 часа, ако не броим почивките и задържането на границата. Да, знам, звучи като много път, но всъщност аз повечето време не го усещам. Голям късмет беше, че имах контакт, защото иначе бая трудно минава времето. И така тръгнах към 4 часа и пътувах около 2 часа, за да стигна до границата. Сега ще ви покажа какво беше там. Така след 2-3 часа път стигнахме до границата. Има горе-долу 6 автобуса пред нас. Не знам колко бързо ще минем, но ще съобщя като сме вече минали границата. Благодаря ти, Сани, от миналото. Сега ще ви разкажа за границата с Турция. Когато минавате българската граница е по-бързо по принцип, поради причината, че на турската граница проверяват багажа. Нека да видим какво е станало, като съм пресякал българската и съм стигнал до турската граница. И така минахме българската граница бая бързо, обаче тук мисля си, че ще заседнем бая дълго поради причината. Имаме 4 автобуса пред нас и просто нямам си никаква представа как ще успеем да ги минеме. Предполагам, че може би за час и нещо ще ги минем, но бая трудничко ще стане. Добре, благодаря ти, Сани. Докато чакахме да минем границата, реших да отидем до безмитницата. И между другото там ми се случи една история, а именно за малко щяхме да останем на българската граница. Забавих се около 15 минути в безмитницата и познайте какво. Минали са и 5 рейса и бяхме вече ние наред. Само като разбрах това, затичах се обратната и някак си успях. Минахме тази граница, може би за 1 час или нещо подобно и тръгнахме вече за Турция. Ето кратък отказ от пресичането на границата. И така минахме. Беше спокойно, нямаше проблеми, така че ще се видим на някоя бензиностанция. И така спряхме на една бензиностанция. Приличаше ми на нещо като един от нашите смесени магазини. Сега ще ви го покажа. И така стигнахме до една бензиностанция. Сега ще покажа какво има вътре. Берише яката наготвено. Така, благодаря отново на старият Сани за предоставения контент. Искам да допълня, че тъкмо когато пресякохме границата, имаше хипер много комари. Сериозен съм, изядоха ме около 10 от тях. По-нататък по пътя нямаше никакви комари, което е доста странно. Горе-долу след около 2 часа и половина път стигнахме до друга бензиностанция и пак спряхме за почивка. Направи ми голямо впечатление това, че първо, тоалетните са безплатни и второ, че те са много хигиенични. В смисъл, ако отидете до тоалетна на някоя бензиностанция в България, освен Shell и Еко, при тях е що годе добре, но при другите бензиностанции е понякога ужасна и понякога поносима. Докато в Турция, поне по моите наблюдения,
където и да отидеш, тоалетната е чиста и добре поддържана. Може би след 2 часа и половина стигнахме и до следващата бензиностанция. Ето ме и мен в нея. След горе-долу 2-3 часа път стигнахме до някаква бензиностанция. Да, нямам си никаква представа как се казва, изморен съм аз фък. В момента часът е 11:30. Следващата бензиностанция предполагам, че ще е към 1 часа, така че може би тогава ще се видим. Сега ви оставям с моя главен герой. Да, опитах едни бомбони, нещо като дъвки, ето и моята първа реакция на тях. И така намерих в Турция някакъв нещо като дъвки, I don't know. Прилича малко, има вкусна паста за зъби, честно да ви кажа, и освежава като мина. Яко е, not gonna lie. Вместо паста за зъби става. Като цяло тази бензиностанция беше опит, турска марка. И добре, отиваме и до предпоследната бензиностанция, на която чух нещо, което не очаквах да чуя. Ето и какво чух. И като цяло как мина в тази бензиностанция времето. Благодаря. Идваме тук на бензиностанцията в 3 часа през нощта и турците от бензиностанцията бяха надули българска музика, ама на макс, си то. Както винаги съм изморен, до сега съм спал, ще видим какво ще правим натам. До другата бензиностанция. Благодаря, Сани, от миналото. И да, като цяло чухме Азис, един от българите друсна един кючек и тръгнахме. Чакайте малко, забравих нещо да ви кажа. Взех си от тази бензиностанция един студен чай, а именно Fusti. Аз хубаво съм си взел такъв чай, ама от миналите години разбрах, че чая е фейк. В смисъл, Fusti се пише с Z, но те са го написали с S. И така стана Fusti. Но това не спира чая да е вкусен. Взех си с вкус на малина и пъпеш, което беше доста вкусно. И така стигнах и до последната бензиностанция. Ето ме и мен в нея. Така стигнахме и до последната бензиностанция. Вече се запътваме към хотела. Няма какво много друго да ви кажа, просто нищо не се е случило интересно, така че ще се видиме в хотела. Така, докато пътувах за хотела, искам да ви разкажа една история, която ми се случи миналата година, докато пътувах отново за Дидим. Един дядо беше заспал. Помня, че беше към 1-2 часа през нощта. И той беше заспал в една поза, в която си беше вирнал краката на седалката. А краката му миришеха на риба, ама яката. Не знам кой е правил. Стъпвал е на риба или... И аз не можех да търпя това дълго време и реших да го събудя по най-гадния начин в живота му. Взех една бутилка ледено студена вода и реших да излея малко върху краката на мъжа. Той не се събуди тогава. Тогава вече ми беше до гуша от него и излях цялата бутилка върху краката му. Нашите ми се караха по време на цялата почивка за това, но той си го заслужи. Ето, че пристигнах и в хотела ми. Ето няколко клипа от там. Така пристигнахме в хотела, едва ли ще ме чувате добре, защото автобуса буквално бучи като кит, както и да е. Ето го хотела, може би после ще ви го покажа повече. До после.
Имаше едно българско семейство, ама не какво да е, ами бай Ганьовско. Детето в семейството си играеше с едно друго момченце от друго семейство. Малкото... Малкото от бай Ганьовското семейство каза това. Я ще война! И след това си извади банана пред всички. Нали? Сещате се за какъв банан ви говоря. Бащата след това каза: виж как си възпитала сина. Моята майка ме е научила само пред теб да си показвам пистолета. Лично аз се смях след това цял ден на това. В хотела, в който бяхме отседнали, е Aquasis Deluxe Resort и Spa. Хотелът е божествен, ходя за 3-та година в него и съм доволен. Като цяло от хотела имам още няколко истории, но ще ги разкажа малко по-късно в клипа. Искам сега да засегна темата, за която някои от вас са кликнали на този клип. А именно, заслужава ли си да идвате в Турция на почивка? Ако търсите хотел, в който можете да сте качечулени, да лежите и да ядете, то Турция е идеалното място за вас. За забележителности също имам много какво да предложат. Ако трябва да бъда честен, ако търсите цена към качество, за чуленски отдих, от Турция няма да намерите нищо просто по-добро. Поради простата причина, че на Турция един от основните им доходи е туризма. Добре, нека да преминем отново към клипа. В хотела имаше огромни парзалки. Ето снимка на тях. Пуснах се по всяка от тях, освен на дракона, защото не работеше, не знам защо. Да ви кажа, бяха доста яки, но защо въобще ви разговоря за хотела? Нека да преминем към най-интересната част от клипа, а именно града. По принцип ходих в града тази почивка 2 пъти и 2-та пъти бяха на различни места. Като цяло за 3 години тук съм ходил в града около 6 пъти, което означава, че имам опит и мога да ви кажа какво има в Дидим. И също някои ловки в града. Приятно гледане! Но преди да продължа, искам да ви поканя да се абонирате за канала ми и да натиснете кочана от банани, за да не пропуснете някои от другите ми видеа. Значи първо искам да започна с бусчетата в Дидим. Значи тази година автобусите бяха в що годи добро състояние, но миналите години просто бяха покъртителни. Представете си, бусчета от Байтошово време, на всичкото отгоре, някои седалки счупени, вратата не може да се затвори напълно и на всичкото отгоре шофьорите карат все едно са на магистрала, демек с 180. Значи имам 2 истории свързани с тези автобуси. Първата ми се случи още първата година, когато дойдох тук. Значи, шофьора караше към хотела, но преди да стигнеш до хотела има един дълъг път. Тогава шофьора натисна рязко спирачката и аз забравих да си оставя телефона в чантата ми. Предполагам, се сетихте какво стана. Хвъркна ми телефона от ръката и за малко щеше да падне от автобуса. Ще ме питате как ли? Беше от тези автобуси, на които вратата не може да се затвори хубаво. Но някак си се спасих. Втората история е свързана как ни скамнаха в автобус. Значи качваме се пак да се прибираме за хотела и когато вече бяхме на половината път. И нещо стана на автобуса. Май двигателя се развали, беше нещо сериозно. И казваме на шофьора да ни върне парите. Все пак не сме стигнали до никъде.
на което той просто ни погледна и започна да си оправя двигателя. Така стана, че трябва да си търсим друг автобус и така нататък, докато не стигнем до хотела. Сега искам да поговоря за пазарите в Турция. В Турция има много малко световно известни оригинални марки. В смисъл да се продават и така по улицата. Аз видях само Waikiki и US Polo. Извинете, но не мога да не се похваля. Купих си панталони на US Polo за 100 лева. Имаше намаление на всичкото отгоре. И ако ми кажете, че не са оригинал, ето чантата. Та, нека продължим. Значи ходил съм само един път на пазара в Турция и това беше първата година. Сега ще ви разкажа какво е горе-долу там. Значи всеки търговец от Турция, като чуе българска реч, веднага ви казва: "Здравей, комши! Какво правиш, комши?" Или просто казва "комши" и се опитва да ви вкара в магазина му. Значи един търговец толкова беше нагъл, че направо ми направи синина от дърпане. Също ни караше да купим някакво фейк яке на Nike за 200 лева, което беше направо грабеж посред бял ден. В смисъл, якето не беше нито добро качество, да кажем айде, и да е менте добре, но беше въобще все едно са гушили хората от пазара. Ние му отказахме и намали цената на 50 лева, обаче аз вече съвсем му отказах. Мога да ви кажа само едно. Ако тръгнете да тръгвате от магазина, тогава веднага турците намалят цените. Не ме разбирайте грешно, в Турция има и хубави магазини, в смисъл, както разбрахте по-нагоре, взех си Поло. Бих ви препоръчал да отидете в Мави, доста добра турска марка дрехи. Но бих ви препоръчал да ходите в магазини, които знаете, или поне които изглеждат добре, а не изглеждат като склад. Също мога да допълня като добър магазин Cotton. В смисъл имаше доста добри дрехи. И също така исках да разкажа една история, която чух, че се е случила деня преди да тръгнем. Та в последния ден преди да тръгнем имаше томбола и явно след това е имало музика. Явно от нашите горди байганьовци се е намерило няколко от тях да се напият. И се е случило мазало. Счупили са лаптопа на диджея, няколко чаши. Не знам, но някак си са счупили гаден прозорец в хотелската им стая. И също, но не на последно място, искали да набият охраната на хотела. И преди да тръгнем ги видях как звънят на адвокати и говориха с човека, който ни оправяше в Турция, и ги накарали да платят 3000 евро глоба. Доколкото чух, бяха събрали около 2000 и не знам как са се оправили. Послепи се, когато пътувах, разбрах, че всъщност са си платили глобата. Нямаше къде да отида, защото в Турция по принцип законите са много по-сериозни и по-се спазват в България. И така, сега ще ви кажа и моето мнение на тема забавление в моят хотел. Значи, ако говорим за забавление в басейна и така нататък, се справят отлично. Но тази година не бях много очарован от забавленията на сцената. Можеха да го направят много по-добре, както го правеха в миналите години. Но като цял хотела беше добър. Сега нека да продължим с отминаването ми от хотела. Както казах по-нагоре, тръгнахме в 12:15 и ето част от отминаването ми. Така, хора, ще тръгвам вече от хотела. Почивката свърши, малко гадно, но както и да е, най-важното, че си починахме добре. Ще сега се връщате към главния ми герой. И така стигнахме до следващата бензиностанция, ето ме в нея.
Така, ето ни първата почивка. Чакаме трансфер от Бодрум. Да, това е гордо. Чето да не ме сказа тук. Ще се видиме на следващата бензиностанция. Бай-бай! Също да вметна, в тази бензиностанция продаваха маслини, ама бяха прекалено скъпи. И така стигнахме до един Shell, ето ме и мене в него. Така стигнахме до Shell. Отзаде някакви продават някакви яденета, I guess. Не знам защо, ама съм леко сънен. Като в момента даже не е станало и 4 часа. Надявам се пътуването да мине по-бързо, така че ще се видим на следващата спирка. Като цяло, Shell според мен е една от най-добрите бензиностанции в Европа. Забравих да снимам на третата бензиностанция, просто защото нямаше нищо интересно. Също искам да се оплача с това, че имаше прекалено много малки деца в автобуса, които не знаят как да се държат. В смисъл, едното беше 24/7 на телефона и си беше засилил звука на макс. В смисъл, представете си да ви гърми на ухото Brawl Stars 24/7. Няма да е много приятно, нали така? Другите бяха просто невъзпитани, а имаше едно, което викаше довиждане, довиждане, нещо подобно. 1 час! 1 гадем час! Щях да поудея. Това е най-меката емоция, която мога да покажа, колко бях ядосан тогава. И така минах официално на турската граница. Виждате кадри на екраните си. И така, реших да разкажа още една история, която ми се случи, като минавах границата между Турция и България. Значи, нали бяхме спрели на бензиностанция на 7 часа от границата, за да вечерят. Шофьорите и тези, които искат, могат си те да вечерят. Една жена е решила да вечеря там и си забравила чантата. А в нея имало паспорт, лична карта и телефон. И както повечето нормални хора, предполагам, че ако не си използва телефона 1 час, примерно, за 1 час можем да се върнем обратната. Но най-тъпото в тази ситуация е, че тя не забелязала гадим 7 часа, че няма чантата й. Нито един път за това време не се е потърсила даже телефона. На това му се вика старо поколение. Доколкото видях, тя беше страстна пушачка и на всяка спирка спираше да пуши. И явно за това не е видяла, че я няма чантата. Та стигнахме турската граница и разбираме, че тя няма с какво да мине. Не знаете тогава как се бяхме изплашили. Но явно не се изплашил мъжът ти. Буквално пичагата беше готов да я остави на границата, не се базикам, и каза: добре, мило, ще те оставя тук на границата, нали? Аз ще се прибера у нас да си чилвам, да си плейвам, like CSGO, I don't know. Мислихме си, че и ние няма да можем да минем. Нали, освен може. Но всичко се размина. Тя си остана на границата с мъжа ти и доколкото разбрах, се е докарали в Одрин и някой и е бил намерил чантата, да не повярваш. След 7 часа чантата си била на същото място, което е удивително. И така стигнахме до края на клипа. Минах българската граница, не съм заснел нищо, защото вече ми омръзна да снимам. Но като цяло няма нататък повече да продължавам, поради причината, че просто няма смисъл. И така стигнахме и до края на клипа. Надявам се, че ви е харесал и да сте разбрали нещо ново за Турция. Вие бяхте в канала Sunny Stories.
Довиждане и до нови срещи!